Енергийно пренареждане или смяна на караула в сектора. Шах или мат ще предизвикат мащабните кадрови рокади в мениджърските постове. Това ще коментираме с моите събеседници, енергийните експерти Антон Иванов и Йордан Йорданов, когато ще включим в разговора по скайп връзка след няколко минути. Господин Иванов, здравейте и добре дошли. Добро утро. Как определяте хода на служебния министър Асен Василев като изненадващ, навременен или пък рискован? Натрупаните проблеми в сектора енергетика, които са в фокуса на общественото внимание от зимата, очевидно изискват и персонални промени, така че това е логична стъпка. Друг е въпросът какво се цели. Но толкова масово трябва да бъдат направени тези промени в един кратък срок, в 13 институции, 23 дружества, да. 20 дружества в сектора на енергетиката и такива, които са подчинени на Министерството на икономиката, и над 20 всъщност ще бъдат тези рокади. Доста с голям размах е заявката. Дали ще се стигне до края с тези персонални назначения, не знам, но възникват логично някои въпроси. За да се реализират промени в управлението, стила на управлението, е необходимо не само нови хора или подмяна на хората, но е необходимо и политическа подкрепа. И тук е големия въпрос дали това правителство може да осигури политическа подкрепа за един дори средносрочен план. Не може един ръководител, поставен в един кратък срок, да извърши чудеса. Изисква се време, за да се ориентира в обстановката, да създаде своя структура, да подеме работата, както се каза. И в този смисъл кратките срокове, в които действа служебното правителство, поставя под въпрос въобще целесъобразността от такава мащабна промяна. Аргументът на министър Василев беше, че не са спазени изискванията на министерството, а именно първо да се потърсят резерви, а след това да се поискат такива високи цени, каквито всъщност заявиха тези дружества. Министерството има своите политически лостове и административни лостове, така че да изиска проверки, да изиска промяна на поставените числа или предложените искания, без да прави персонални промени, но това е избор на министерството. Ако смята, че с персонални промените по-лесно ще стигне до промяна на ценовата политика, може би така е редно, но от гледна точка на дългосрочни решения това е грешна стъпка. Но като казахте проверки, според вас дали от всички одити, които в момента се провеждат, ще излезе ценна информация? И беше ли необходима една такава кампания за анализ на ситуацията в дружествата в сферата на енергетиката? Ако целта е да се подобрят управленските методи и подходи в сектора, вероятно има нужда от страничен поглед, който да покаже къде има нужда от подобрение и да се повиши доверието в системата. Но такава кампанийност едва ли е от услуга за работещите в сектора, които сега са поставени под изключително тежко напрежение. Но пък е факт, че много от тези дружества трупат загуби и вероятно до голяма част вината и персонална. И разбира се, не само на този екип, който е в момента на ръководни постове, а и в предишните. Сигурно си има персонална вина и тя трябва да се търси там, където има, но не трябва да забравяме, че поставените в такава ситуация ръководители много трудно взимат решения. Тоест, сега в момента трудно да се предположи, че някой управлява адекватно с желание за промяна. По-скоро сега се пази едно статуко, така че да не се влезе в прокурорските папки, ако мога така да се изразя. Само ако така ви позволите, пред 2000-та година, когато беше направена една доста дълбока реформа в сектора енергетика, тогава предварително имаше законова промяна, след това имаше политическата воля тези законови промени да бъдат въведени в действие и имаше време да се реализира тази проблема, при която се отделиха доста дружества от НЕК и бяха създадени сегашните самостоятелни търговски компании, без да се усети въобще трус в сектора енергетика. И сега именно възниква въпроса дали има време това правителство да реализира едни такива и дали промени. Пък следващото ще продължи една такава политика. Точно така. Дали следващото правителство, всеки ръководител нов поставен, ще си зададе въпроса: добре, сега мене ме поставят, а следващите дали ще ме подкрепят или ще ме сложат на горещия стол при прокурорите да давам обяснение. Това са логични въпроси. Ние трябва да ги знаем, че те съществуват.
Отговорите обаче едва ли ще научим, поне в следващите няколко дни и седмици. Високо е напрежението и в АЕЦ Козлодуй. Сериозни нарушения е открил инспекторатът към Министерството в работата на управленския екип, в резултат на което за директорския пост ще бъде обявен нов конкурс. Повече за плюсовете и минусите от тази маневра ще ни каже бившият директор на централата Йордан Йорданов, когото включваме на пряката ни скайп връзка. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте. Проверката в Козлодуй откри сериозни нарушения. Имате ли информация за тяхното естество? Не, нямам информация. И това, което чувам, действително звучи сериозно. Тази проверка обхваща един така сериозен период от управлението в последните години. И така искам да кажа, че това, което до тук се говори от моя колега и приятел Антон Иванов, напълно го споделям. Действително, вашия анонс от начало за предаването, че ще настъпи хаос или ред, аз считам, че говоря само за АЕЦ Козлодуй, считам, че едно такова действие в момента ще предизвика хаос, защото, забележете, в последните 4 години това ще бъде петата смяна, петия изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй. Именно, трябва ли да бъде костван поста на Валентин Николов, защото той самият заяви, че нарушенията в доклада не се отнасят за него. Той взема мястото от май месец миналата година, реално. Аз доколкото знам, той предизвика тази проверка. Да. Освен това, за пръв път атомната централа има изпълнителен директор, който е извън сферата на ядрените енергетици. Това е един бизнесмен, който, въпреки че се занимава с друг вид дейност, разбира от бизнес. И аз считам, че в този момент, особено когато започна вече мащабна кампания за подготовка на 5 и 6 реактор за удължаване на срока, започна подготовката за 7 и 8 реактор в строителството в АЕЦ Козлодуй и други дейности, които са свързани с атомната централа, една такава смяна е доста неподходяща, особено при липсата на политическа воля, а и времето според мен не позволява, тъй като няма ясни, точни критерии за избиране на изпълнителен директор. Какви биха могли да бъдат рисковете в момента? Вие споменахте в момента тече процеса за това да бъде удължен живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Много важен приоритет за България, а също така и подготовката по процедурата за изграждане на 7 и евентуално на 8 блок в централата. Аз считам, че в момента министър Василев, той като един харвардски възпитаник разсъждава логично и ако има политическата воля и време да го направи това, той би го направил, но той не отчита балканския синдром и в тази връзка неговите промени, които той сега ще започне, мисля, че ще бъдат много бързо оборени след като дойде следващото правителство на власт, така че лично моя съвет към него, особено за АЕЦ Козлодуй, в този период да не пипа този екип, защото този екип, който е в момента, работи доста добре. Бих насочил обаче неговото внимание към един друг момент, който той според мен не отчита. Това е, че част по-скоро трябва да има електроборса, т.е. да бъдат извадени, тази част да бъде извадена от ДКЕВР и на електроборсата да се явяват всички, включително и АЕЦ Козлодуй, тъй като произвежданата от АЕЦ Козлодуй електроенергия е доста ефтина и доста добра, както за вътрешния, така и за външния пазар. В какви срокове обаче може да бъде реализиран един такъв проект? Това трябваше до сега да бъде направено. Така това беше заявката и на предишния кабинет. Трябваше още миналата година да имаме такава борса лятото. Трябваше да бъде изваден ЕСО от НЕК, трябваше да бъде разгледан и закрит БЕХ, който БЕХ е една паразитна организация. Нещо, за което следи Европейската комисия, между другото. Има риск да ни бъдат наложени санкции. Именно той трябва да погледне на тези мероприятия, които сме се задължили пред Европейския съюз да ги изпълняваме, а след това вече следващото правителство, когато дойде редовно правителство вече, то да подготви правилата, да обяви конкурсите и те да се проведат в една спокойна, ясна обстановка, а не така да раздираме енергетиката, защото пак ще ви кажа, това ще бъде петата смяна в продължение на 4 години. Такова чудо в АЕЦ Козлодуй не се... Аз предлагам тук да включим в разговора и господин Иванов. С вас сме коментирали темата за удължаването на живота на 5 и 6 блок. По ваша информация, има ли риск действително едно такова допълнително забавяне да провали опита на България да удължи живота на тези два реактора? Действително много важен въпрос за нас.
Административното забавяне във връзка с едни промени в борда на директорите едва ли може да се отрази на технологията на приложение и развитие на програмата за удължаване на ресурса. Защото говорихме с вас, че се бави процедурата. Самата процедура се бави, тя вече е влезла в определени релси и там трябва да се ускоряват дейностите, но пак казвам, това е в ръцете повече на технолозите и на техническите лица, отколкото на менеджерите. Основният въпрос към менеджерите е дали ще осигурят финансиране. Той е много кратък. И той е по-скоро към министъра, защото в крайна сметка от него зависи как ще се разпределят ресурсите. Много високо ниво трябва да се Точно вземе така. това решение. Така че менеджерския екип едва ли има толкова голямо значение конкретно за тази програма. Той има голямо значение въобще за производствения живот в АЕЦ Козлодуй, но програмата за удължаване на ресурса не очаквам да има критично... В този смисъл да попитаме и господин Йорданов, дали има риск за сигурността на АЕЦ Козлодуй. Как мислите вие? Не само ползвам цифрите, които чух от министъра и от директора. В момента НЕК дължи на АЕЦ Козлодуй за продадена електроенергия 340 милиона лева. Това е изключително сериозна сума, като се има на предвид, че оборотните пари на АЕЦ Козлодуй са към 800 милиона лева. Разбирам, че има и други задължения. И тук действително в АЕЦ Козлодуй има вина, че те не провеждат съответната политика да заставят НЕК да си плати задълженията или пък да си търсят правата по съдебен път. Така че тези пари, които ги няма в АЕЦ Козлодуй, те създават проблем или пък навеждат на мисълта, че недостатъчно средства се отделят както за експлоатация, за ремонт, а така също и за безопасност. Точно тук е реакцията на министър Василев. Точно това той трябва да направи в момента. Разбирам и още един въпрос към вас във връзка с изграждането на 7-ми, евентуално и на 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Това е една ваша идея от преди много време. Говорили сме с вас тук в студиото много по нея. Според вас какви са шансовете този проект да се реализира предвид ситуацията в момента и това, което се случи в последните месеци? Ние чакаме да видим каква е разработката на Westinghouse, която трябваше да бъде готова на 31 март. Явно тя се бави поради това, че има избори, но сигурно скоро ще излезне. Там действително трябва да се побърза. Много хора казват, ама защо не е необходим сега 7 и 8 блок, тъй като в момента има много ток. Трябва да се има напред, че изграждането на един реактор е 10, с двата реактора към 15 години. Тоест някъде, когато вече почти се отива към привършване срока на експлоатация на 5 и 6 блок, ние трябва да имаме готови заместващи мощности. Така че по този въпрос считам, че изключително внимание трябва да се обърне и доколкото виждам няма съответните средства и това сигурно забавя и по този начин забавя този процес. Той е дълъг, сложен, изисква много средства, много време и доста така умения. Затова в следващото правителство, което дойде, трябва да ускори тези темпове, защото вече губим време. Но тук искам да обърна внимание, че този вариант, който се обмисля за така наречения Ботиков реактор с използвано оборудване от АЕЦ Белене само и само да спасим на някакви пари, които не са малки, но все пак да ги спасим, това не е решение на въпроса. Според вас трябва реактор от ново поколение да бъде... Трябва да се подходи с търг, както се прави, и да се вземат реактори от ново поколение, било руски реактори, било западни реактори, било американски реактори. Това вероятно ще е решение, което ще вземе и следващото правителство. Буквално с едно изречение ще ви помоля за вашето мнение, дали ДКЕВР ще успее да удържи цената на тока сега юли месец. Не, аз вече го казах. ДКЕВР е паразитна организация, в частта електро трябва да бъде отделена в борса и газовата борса също трябва да бъде Какво отделена. увеличение е вероятно да имаме сега от юли според вас? ДКЕВР е една организация, която не може да определя цените. Това е социалистическа организация, която определя цените на базата на решения, които обикновено правителството го спуска, за да не създаде проблеми, както стана в случая.
Затова за мен ДКЕВР няма да може да реши въпроса с цените на електроенергията. Няма да може, което означава поскъпване. Много ви благодаря за този анализ. Йордан Йорданов с коментар за рисковете пред управлението на АЕЦ Козлодуй. А ние продължаваме разговора в студиото. Завършихме темата за АЕЦ Козлодуй с въпроса за цените. Според вас какво ще се случи сега, преди юли месец, когато предстоят още много дискусии, знаем, много високи цени поискаха различните дружества. Идеята е да се върви към поевтиняване, но стана ясно, че този вариант е изключен. Не бих казал изключен, но много внимателно трябва да се подходи при разглеждане на вариантите. Тоест, задълбочен анализ е необходим, доколкото е възможно той да бъде прецизен от гледна точка на възникналите вече задължения в системата на енергетиката и да се намери разумен подход, балансиран подход между това да се отговори на общественото очакване за един разумен ценови подход и от гледна точка на това да се покрият задълженията в енергетиката. Възможен ли е такъв компромис? Има ли допирана точка? В началото на месец април министър Василев определи 7 мерки, доколкото си спомням, които бяха насочени именно към балансиране на ценовия шок. Биха ли били ефективни те според вас? Ами, проблемът е, че аз не виждам реализация по нито една от тях. Така ли се случва? И ако така върви, т.е. политическата воля остава само декларативна, не може да очакваме, че и ценовите равнища ще бъдат така задържани. Тоест, изисква се доста по-мощна политическа воля по отношение именно на конкретиката, на действията, а не на персоналните промени, които изискват време и едва ли ще се получи резултат в късо време. Кои са важните действия според вас, които не бива да се бавят? Едно от важните действия, които не бива да се бави, е либерализацията, продължаване с либерализацията на пазара и изваждане на повече юридически лица на пазара, така че да се даде възможност да се защитат битовите консуматори. Но това не означава ли покачване в цените? Не веднага и не непременно. Тоест, зависи как се направи тази стъпка. Предложено е, вече има предложение по отношение на възможностите за повишаване на износ, което ще доведе до едно по-добро балансиране на производствените цени. Има предложение за изваждане на зелената енергия от всички производители в отделен пул, който да има възможност също да продава извън нашият пазар, т.е. да не товари крайните потребители с произведената енергия тук. Има ли необходимата мрежа обаче за това? Има необходимата мрежа, но няма необходимата организация и администрация. Когато се създадат борсови механизми за продажба и се отделят ясно играчите, то тогава вече може да се търси по-разчупени методи за продажба навън, извън нашият пазар. То това е основният проблем. Казахте, когато господин Йорданов засегна същата тема, кога е възможно да бъде създадена такава борса в България? Труден ли е, дълъг ли е този процес? Процесът Защо е труден. се бави Очевидно е труден и, както казвам, изисква политическа воля. И при липса на действащо правителство, очевидно ръководителите в съответните ведомства трудно взимат решение, защото са под угроза на това да бъдат по-късно заплашени. Но явно и в обратната ситуация също трудно взимат решение, защото действително заявката беше за миналата година и то за лятото. Да, това вече си е един ангажимент, неизпълнен ангажимент на предишното правителство. То трябва да дава отговор по този въпрос, но в сегашната ситуация според мен е логично да се търси следващата стъпка в посока на либерализация към средата на годината, когато бъдат обявени и новите цени, т.е. това да върви в пакет. Това е много важно и буквално с едно изречение новите цени. Какво е очакването ви? Ще има ли поскъпване и в какви граници? Най-вероятно ще има малко поскъпване, но очаквам то да бъде в едни разумни граници, т.е. в границите на една инфлация, която е в натрупаният период. Много ви благодаря за този разговор. Чухме коментара на Антон Иванов за промените и проблемите в енергийния сектор у нас.